Здравейте, приятели, днес ще играем на Brawl Stars, както виждате, и нека да започваме с първата игра. Ако се чуете кой съм аз и ако кликвате за първ път на мой видео, то това е моето първо видео. Аз съм Иван. Хора, видяхте ли това, което аз видях? Защото малко не ми се стори така нормално. Не се виждат слабички такива. Тръкаш бе. Да, те са Masters, аз съм едва Diamond. Те са 3-4 лева по-добри от мен. Тъпия мистер Пито, как го мраза. Зоната. Пито беше. 3 Masters и това е игра, която ще загуби много ясно. Хора, както се забеляза, имам хайпер на Пайпър. То огромно бе, че го направи това. Не. Да ходи да отмъсти на Пито. То го заслужава. Пенито остана, пенито. Къж бе и гадина долна. Ох, там. Той се е заредил хайпера. Междуто хора, ако победим Мастър, сега ще бъда много щастлив. До сега така никога не е било. Допреди ми се е падало поне 2 Мастърс, сега 3. Да, както си знаех. Ще продължа да го купи с Пайпър. Няма да игра с нея. С мисиите съм бил другото какво ниво е. Да, същото. Ясол. Хора, пишете в коментарите дали имате бери. И хора, не знам с кой да играя. И пишете в коментарите кой скин да си купа, защото имам много блинк. И просто искам да си купа някакъв як скин. Пишете на кой. С кой да играя. Не знам. Мек. О, хора, честно не знам, ще играя Едгар. Защото искам да му дигна голд. Не, спайк. Мога да му го дигам голд 2 и скоро да му взема тайтълът или титлата, там както някои казват. Хора, абонирайте се и лайквайте, за да има други такива подобни видеа на Brawl Stars. Ох, ботове. Да, бот Барли с голд 1, да. Между хора, пинчето палче са го променили анимацията. Ох. Може да не си изхабвам улта, ама каре. Не мога да спра с това палче нагоре. Защото твърде много съм го давал. Ела. Да. Разгир. Ботове. Хора, пишете в коментарите на вас кой ви е любимия мап на нокаут. Мен ми е Out into Open, там какво беше, не помня. Говоря, ако знаете името.
Това също ми е любимо. Това между другото тук бех си дигнал Шели и Пайпа 25 ран, като стоях тук в второто блокче, като целяха, не ме оцелвах. Че ма дразнат. Но искам между другото този скин на Dynamite. Да, ти. И то били от нашия отбор. Нищо не направи. Ах, как се скрили мазните файтъри. Не, да си посмя, не. Не, Честър. Ало, нашата гадина. Добре. Победим още една игра, ще бъде много яко. То ми дава такова за кръв. То пък не си изхабих от. Ще го паза. Кашмакаш. Ой, ако знаех, че си там. Ако знаех как щех да те ликвидирам. Той Леона да се справи. Какво чакаш? Айде помагай му. Той случайно да не може сам. Дайте нагоре, тя се скрила там. Там горе. Не. Да, то били от нашия отбор си изхабилото в стената, бах ти простия. Само сложим тук. Опа. Това пинч. Това легендари пинч. Но е яко. Тук имам ли някое друго? То само... кои са скъпите 40 джема. Горе долу Лилито малко ме плаши. Той то огром. Тук ще се крие баш накрая. Който нямаше много кръв, как си мислех. Так, не, ако това ми влезне, съм мъртъв. Значи... Дали откакто я бъфнаха с 2 удара направиха много силна. Това с ут. Поко няма да успееш, не се хаби. Пуквайте, бе. Поко. Да, браво, Поко, браво. Почти. Да, го пази за мене. Къшма. Морти с такой силата в него, за да получиш кръв. Ако си умен, да. Да. Но не в тук. Добре, той без това нямаме шанс. Тук ние сме мъртви. Защото нашите не знаят как се играе. Избирам да купа купи, което е много зле. Ще използвам аз ли или то няма само те? Между какви скинове има? Само силвър и да. Стробери. Да се приближа близо до тях. Ще да ги убия. Нещо ми бъгна. Ако ми разкрият къде са, ще е добре. Да, 500 удари ми такой. То така става. С 500 удара. Анджото бе... че просто вече над всякаква летва на простотия. Да, то се даде доброволно, давай. Така ще си изгубиш купите. Так пак. То няма да може...
защото другия ще го убие. Няма шанс. Да пак смотам. Я поквай. От тук за 3 секунди мога ли да ида до там? Лекарка. Не, да си посмял. Не. Аз как си дадох от... само аз ли съм? Тук ще бъде, ако се приближат. Ако то Бери дойде, ми е лесна жит. Сега да се приближавам нагоре. Да, не, да си Няма какво да направим. Ако нашите са малко по-добре, можеше и да стане нещо, макар и. Някакво трябва да има шакълче да стане. Взема бибето. Чема да разна. Така сега ще побързам. Да, тук разбира се няма никой, както ти знаех. Ай ти покажа Рая, ела. Как Autoaim е мазната файтърка? Не Autoaim. Autoaimиш. Чма дразните гадини долни. Но ма дразнат. Те ще да е от тапачката. Нали? Да. Как ли не? Не, хора, нещо ми върви напред. Нещо ми вървеше напред и... Не започваме хищ добре. Съм изгубил бая купи. И от тази тропи лига и направо... Това ще ме отнеме... Ето тук ще ме върне, тук някъде. Пред те критите. Кой ми сняма купи? Пайпър. Колко ще ми вземат? 774. Това вече няма с кой да играя. Само да ги видят тези кои играх. Манди. Беше игра с Грей. Много Грей става за нещо. Да, мисля, че са никакви малки ботове. Та Джекито ще я разбия. Аре, ма. Как има разсъдия? Придърпвам и убивам. Да, то как краде килове мазния файтър. Аре, ела. Мете имат. Ма кашма.
Юни ме дава. Не. Хора, вие между другото видяхте ли как ми бъгна в стената? О, то няма шанс. Простак. Сега ще видят. Портало ми стои или не? Сме се като бизон. То стигаме да ме издава, защото вече ми писва. Ай, че ми ходи само. Да, ела след малко у нас, нали? Да те покана. Да дойдеш. Да, никакъв шанс. Еде, байст. Браво. Не можах. Към срещата на Кръстър Дроп. Хора, моля ви, първата ни цел да бъде 50 абоната. Моля ви, 50 абоната. Ако на това видео достигам 20 лайка, ще има следващо. Да, те има двама. Ще ме измъчат от всякъде. Нали? Както винаги от нашия, ще ни убият, нали? Ох, и на мен така както само ми ходи направо, вече ми писа. Тъпата бъни след малко да ходи от тях и да я пребият. Тапа за нищо не става. Имаше малък шанс, ама каре. Мъкни. Вече много ма дразнат. Няма ни там. Поне си изхаби гаджета. Но има още. Браво, бе! За нещо ставате. Нямам гаджети вече. Ако ми дойде, ще избегам. Колко дълъг. Добре става. Чао! Охо! Не! Къде отиде? Не, тази от друга Сандито умря. Браво, Бони. Моля те, победи. Само ако и се заради на нашата ута, ще е добре. И там ако имаше сега мутация, и той имаше мутацията на Мек, щеше да ни съсипе. Той вече е кемпи. Давай. Тази е добра. Ще да ме напалча нагоре. Това паче тук отгоре, дето е... Ето защо ми излиза, защото хората са ми давали. Чакай малко. Аз не бих ли 84 или 9 купи и спечелих 9. What? Бахти математиката. Тук може да ми дойде месец. Да. Лай. Ела ми фирам живот. Да. То така става, лесно е. Да.
Толкова така ставаше. И то те бомби, бе, не престана, бе. Пази са малко пъти, бе. Ох, трябва да има на всички герои гаджет за регенериране. Това ще трябва за всеки. Биго, давай. Да, след малко иди в бомбите, направят целуни ги, живей с тях. Да. Не. Ох, мислих, че това е някой от тях. Поне килнах един. Биноси просто, ама. Трябва някой герой да ги нърфнат. Всичките да ги нърфнат. Дадат по един демидж. По едно кръв да убират. Ето. Браво, Гром. Шестица. Минус. Тя не успя да ме опазиш. Да, виждаш го, ама не го убиваш, нали? Трябва да бъдем умни. Как ало, нашата... Давай, убивай, давай, давай, един. Простачка. Тя между талото имаш. Тал на мандито. Но се ще влиза на стрелата и ще вижте. Да, ела. Ще покажа рая. Не, прекаляш, ма. Да пукнеш. Пукни, ма. Разгине. Ей, завърнахме си някакви купи. Има още бая. Я да видим колко сме били, ако може. Ако между другото утре свършват тропи лигата, вие това видео ще го гледате утре, когато силно преди или след тропи лигата, като изтече. И остават при мен 14 часа и 3 минути и ще ми вземат цели 700 купи. Направо не знам как ще ги завръщам. Да, е такъв е живота. Добре, кой ще къв скин имам? Ще игра с Мортис. Мека М ще бъде от моята страна, която ще... О, той е OG-ски някакъв. Сега ще видят. Чакайте. О, не, Байрон ще от моята страна. Не, ето никой няма да бъде. Към херни. Пукни, бе. Пукни, бе. Отрепка долна. Ето, е много добър. Да, правилно.
за те другите читари. Тебе, ще дойда с вас. Елате, елате. Ботове. Това имаха митикъл или майтикъл там, както някои казват. Хора, абонирайте се и лайкнете, за да може да кача второ видео на 20 лайка. И първата ни цел е 50 абоната. Ако ги стигнем, ще бъда много доволен. Много благодарен. 1000 последователя ще направя един giveaway на Brawl Pass Plus. Това се абонирайте, за да може да го направя и това да се осъществи. Ой, Байрон е добър. Само да внимава, че там е на пипера за готвене и пилешкото месо. Са там. Ето ги. Една пилешка супа ще направим. С пиле и един пипер. Който пипера изчезна. Няма го в магазина. Той има достатъчно кръв. Регенерирай го, бе. Долу, долу. Просто кисла. То няма шанс. Браво, да, майка. Имаш ли хайпер? Не, нямаш. Както си знаех. Бързо. Давай. О, вече знам къде е. Как е? Читър. Зарази още един път. Просто кис. Така, добре. Кукурол да беше го убил, ще да бъде добре. Той трябваше да бъде мъртъв, ама супер се трябва да го спасат. Поне си пази ута за финалния рунд. Ще дойда то под стягата на Мекела на туковата пак. Ай, тапанар смотан. Брънкай. Би. Браво. Ето ще не направих почти, да, ама поне на жертва имам ли? Не. Поне оставям 30 или 40 купи 28 000, там 200 и няко. И 30 или 40 да стигнем и видеото свършва. Хора, мисля, че го видяхте пределно ясно. Добре, сега подозират, че ме няма. И всички ще ви спържа на слонини. На слонини ще ви направя, то ще направя на... Ами, айде, чао. Да. Това е бъс, той няма да успее. Поне заради за следващия рунд, аз следващия рунд ще тръгна так. Да елате всички. Ама не ни хилвай, като сме на стоп. Добре. Това беше Мастърс. И го убихме. Да, откъде знаеш, че съм тук, защото ауто имаш, нали? Нали ауто имаш, нали? Признай си. Признай си, че ауто имаш, признай си. Сама си бъс, бягай. Ела тук. Уче надразните. Не, ако сега му зарази, ще бъде много зле. Не успя. Сега дойде праднята и ще
разкатай, бе. Върн. Не мога. Сега съм, че упражнята ще бъде добре. Да не... Няк. Чума. Бе, хора още едно... Чайте само да видя едно нещо. Добре. Хора, само още една игра. Ще изигра с Dynamite на долу и видеото приключва. Просто пишете в коментарите дали да се апгрейд на Dynamite на 11 левел и да ми е с Hypercharge. Или то май няма. Ще видя. Хора, пишете в коментарите на вас кой ви беше първия Hypercharge, ако помните. Hypercharge. О, годината видях това. Пак смотвам. Вземи ги. Вау, не те видях. Толкова си умен, че направо не те виждам. Да, ела. Пайпер, помогни ни, ма. Убия. Браво, добро момче. Не. Да, това ауто е ми. Хора, още една игра, защото много ма дразнат и той е тъпел примо. Знае, че мапа е голям, ама пак взима герой с къса рейндж. Там удар. Какво да ви кажа, тъпа. Тъп. Дали е добър? Не. Само на бесите. Всичко към херни. Пускам ви бомби, гадини, долни. Каква е? Ела. Там видяхте, че си там. Там. Къде си? Добре. Хора, това беше от това видео. Абонирайте се, лайквайте. Като ще имам 20 лайка, ще има второ видео на Brawl Stars. Ако искате да играем други игри, пишете долу в коментарите.